Какво е адаптивен спорт и какво го характеризира? Адаптивният спорт е приспособен така, че да позволява участие на всички хора, независимо от техните физически или здравословни характеристики. Това се постига чрез промени в правилата, използване на специализирано оборудване или адаптирана среда. Кои са най-честите предизвикателства, пред които са изправени спортистите с увреждания? Липса на финансови ресурси. Липса на достъпни спортни съоръжения и игрища. Предразсъдъци и недостатъчна информираност относно адаптивния спорт, които често забавят развитието. Могат ли хората с увреждания да станат професионални спортисти? Разбира се! Много спортисти с увреждания постигат върхови резултати на параолимпийските игри и други световни състезания. Кои спортни дисциплини са най-популярни сред хората с увреждания? Лека атлетика, плуване, баскетбол и тенис в инвалидни колички са сред най-популярните дисциплини. Конната езда получава специално внимание заради своята терапевтична стойност, а тенисът на маса е много интересен и конкурентен спорт. Популярни адаптивни спортове са също баскетбол в инвалидни колички, седящ волейбол, асистирано плуване и ски с зрителен водач. Как се финансира адаптивният спорт? Както във всяка сфера, подкрепата на общността е от решаващо значение. Финансирането идва от различни източници – спонсори, държавни програми, дарения от хора с добра воля. Какви са ползите от спортуването за хората с увреждания? Освен физическата активност, спортът носи много положителни ефекти, като социализация и общуване, възможност за създаване на приятелства и преодоляване на психологически бариери. Но преди всичко, спортът укрепва духа. Въпреки препятствията, хората с увреждания могат да постигнат успех във всеки спорт при подходяща подкрепа и насоки. Какви са решенията за преодоляване на финансовите пречки пред спортните възможности за хората с увреждания? В условия на ограничени финансови ресурси, най-доброто решение би било да се привлекат спонсори и дарители, да се организират благотворителни събития и кампании и да се получат субсидии от правителството.